Привет, хора! 7 май, мина Велик ден. Два дена ядене, това също е изморително, минаха багерите. След багерите залюска един дъжд, зверски. Ама валя. Ама то не се спря този дъжд. Сега ще обърна да ви покажа какво се случва след като багерите си тръгнаха. Ето така изглежда двора. Ето така. Тук е изчистено. И трябва още веднъж да дойдат багерите. Тук малко да поуправят наклона и да сложат тук пръст да обърне нивото. Така, това вече съм го обяснил. Сега тук останаха едни плочи, които ще ги нашляпаме и така. Чики-чики-чики покрай това. И до там. И додолу. Защото тук ще бъде новия вход на къщата. Сега, тъй като часът е към 7-7.30, смятам да поразчистя и това нещо тук. Както виждате, въртя ви камерата напред-назад. Ето. Миро го няма, така че може да не се справя. Което направя в крайна сметка. И това видео ще продължи най-вероятно в някакъв друг ден, защото... Да, дори нямам представа къде ще ги сложа, ама вие това си го знаете. Така че, залавям се за работа, да ги разкарам тия неща. И това ще е за днеска най-вероятно. Да започваме. Привет, приятели! Включвам се от 23 май и сега завъртам камерата да ви покажа в какво състояние е това помещение тук или това пространство, или не знам как да го кажа. Така, знаете, че от тази дата имаме видео, в което опъваме мрежата над доматките. Тъй като чакам Кали за финала на видеото, сега смятам да поразчистя още малко тук, тъй като няма какво да правя. Сглобих видеото, което е загоре, така че като се върни Кали, опъваме мрежата и довършвам видеото. Затова тук без повече приказки пускаме едно хиперлапче да видим докъде ще стигнем днес. Казах, че ще обърна камерата и пак не я обърнах. Ето тук има едни греди, които скоро смятам да ги оползотворя. Ето, но ме дразнят ужасно много. Тук има едни инструменти, които ще ги прибера, че ги вали дъжда. Само да кажа, че до ден днешен от началото на месеца не е спряло да вали. Така, тук имаме нещо, което не знаем какво е. Така че, ето ви задача. Почнах да ги сглобявам тия работи. Обаче, някакви дъги се получават. Някакъв шезлонг трябва да бъде, ама какъв точно не знам. Ето това също е от него. Ето това. И това също е от него. Трябва да разберем какво е и да го сглобим по някакъв начин. Но както казах, без повече приказки, залавям се за работа.
Така, сега да ви покажа какво направих. Тук, когато идваха багерите, първо налихи тия плочки тук временно. Така, но когато идваха багерите, тук беше паднала някаква кал. Така, както съм ви казал, това нещо се пълни тук от реката. В случая си го пълни от сондажа. И тук бяха паднали някакви буци с пръст, които току-що извадих. И сега, ей тук виждам, че имам една малка четчица. Така, на място на тази маса, само да обясня, че ще стане летен душ, тъй като сондажа е там близо. Тук ще използваме покрива на фургона и ще направим един слънчев колектор за топла вода. Така, и от тук водичката, както идва от реката, и през тази тръба отива към съседа. И така имаме тук една стабилна връзка всички съседи. И искам да разчистя малко. Ето така. Тук да бъде чисто. Та с това ще се занимая. Ето как виждате, от тук отива в съседа. И той си има едно такова басейнче, с което се поливат градините. Сега, тук в това басейнче, първо, като го направя като душ, тези талпи, между другото, затова не ги изхвърлям. Те са според Миро за изхвърляне и за нарязване, обаче ще ги използвам, ще ги намажа с изгоряло масло, за да ги импрегнирам и ще ги сложа тук в четирите ъгъла. Так, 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 так. После тук ще сложа дъски 4 метрови, няколко, так, так, от тази страна. Отгоре ще изколасам едно покриче от ламарина. И ще си направим летен душ. Сега въпросът е с какво ще направим тук отдолу, да се стъпва на него и водата, която тече отгоре, да си попива директно долу, защото тук не е хубаво, нали, да се разкалва постоянно. Да, така, това е плана. А какво ще стане е коренно различно нещо. Сега тук имаме една скаричка. Ето, вижте как се поизчисти. Една скара имаме такава. Ето тази, която може да свърши някаква работа. Толкова е широка, но не може да се стъпва върху нея. Може би ще се сложи някакъв... може да, върху тази метална скара да се направи дървена скара. Така, вариант има бол. Това във видеото за басейнчето. Сега изчиствам това нещо хубаво и е тая ламарина я слагам отгоре, за да си бъде всичко както си трябва. Това е заварено положение, така са си го направили предишните собственици. Явно са си имали някаква договорка и аз искам да имам добри взаимоотношения с съседите. За мен това е изключително важно. И така. Сега изчиствам го това и продължаваме напред. Ето така. Изглежда вече изчистено. Тече си бистра водичка. В смисъл това се явява като преливник, в смисъл като отайник. Всичко, което има, пада долу на дъното и тук те тече само чиста вода. И отива към съседа, ето вече е чисто. Не знам дали споменах, но тук трябва да има улуци. И най-логичното е тези улуци да се съединят тук. И от тук в съседа, и от съседа в другия съсед, който вече там го няма, и оттам се връща обратно в реката. Така че супер хитро, супер готино. Много са кефя. Това беше нещо, което наистина ме подтикна да взема решение и да дойда тук в гората. Да купя тази къщичка. Нещо, което тук е както едно време в детските филмчета и как съм си ги представял. Е така е било. Дядото си е правил каквото му хрумни. Да. Това е системата. Тук позачистихме малко и продължаваме.
малко по-късно. Тук изглежда така. Ето, обръщам камерата. Махнахме пейката. Тук се зали всичко. Разкарахме. Там е малко по-чистичко. Има още какво се желае. Сега, какво ще направим? Ей тук съм ви казал, че тия кенчета ги събирам за един проект, за един панел, който ще се прави слънчев. Тези са надупчени. Така че сега само ще запазя надупчените, които ще влезат в употреба един ден. Всичко друго, ей сега ще го смачкам и го изхвърлям, за да стане чистичко. Това тук ще се остане така. Сутрин за кафенцето е перфектно. Чадърчето ще го дръпнем така отстрани. И тая пейка, тази печка, като дойде кали, ако можем да я метнем малко по-нагоре, ще е добре. Ако не можем, за сега ще седи тук, но кенчетата изчезват. И общо взето тук това е. Това е. Етия саксии ще се разкарат. Имам идея къде ще отидат. Той ще стане малко по-широко тук. Ей, там има едни бордюри. Тези всичките бордюри, които са там. Не знам дали соча там, да. Ще ги наредя ето тук. Така. И да. И общо взето, това ще бъде тук. Няма какво повече. Като дойдат майсторите да шпаклуват другата къща, имам още мазилка за тази, която е купена преди 3 години. Ако става, става. Ако не става, не става. Това тук искам малко да се поуправи. Ще се пусне едно бордюрче, както има нататъка. Ето, то се вижда. С ватичка или с стереопор ще се направи едно бордюрче. И това е тук. Пиеш си кафето, гледаш си цветята. Ето ги цветята на кали. Ето тук имаме вече цъфнали розички. И някакво увивно, не знам това, някаква гад. Може би кали не е забелязала още. Или пък тя си е посадила. Ето, но всичко цъфти яко. Божурите. Този божур ми е любим, защото знам откъде съм го мъкнал. Също с ним май посадихме първо е този божур. Но божури и рози ще цъфни всичко по едно и също време. Сега долу ния грозни ламарини. Няма да са така, но всичко по реда си. Ето, така вече изглежда. Захващам с кенчетата, защото след малко ще дойде кали и този клип пак ще продължи в някой следващ ден. Така, приключих. Кали се едно мъгледа от някъде. Ето, всичките ги нафрасках. О, оказа се доста изморителна задача това. Но ето, че се разчиства. Така, тези тук са ми подготвени така или иначе за проекта, който съм си намислил да си правя. Така че тези ще си ги запазя. И тези имам цял варел долу, ей там. Ще ги схвърлям там. Ще събера касетките. И за днеска май е това, приятелчета, защото кали се прибра и ние отиваме да опънем мрежата, защото е много належащо. Тъй като
ще съм няколко дена на работа и няма да мога. А вчера пра зверска градушка. Затова отиваме да опъваме мрежата. Тук ще продължим в някои от следващите видеа. Така, смятам, че ще бъде и много по-интересно. Чао за сега. Така, аз се базикам, че Миро го няма. Обаче, както знаете, ето като имаше една печка, която няма как сам да я премъкна. Така че, тарам! Ето го Мирко. Кажи добър ден на зрителите. Добър ден. Това видео ще да бъде без теб, обаче не става без теб. Трябва да си тук да ми помагаш. Еми, трябва да помагаш. Така, ето тук сме изчистили вече. Няма кенчета, няма касетки, няма нищо. Остана само ей това нещо тук. Така, това нещо тук в момента го разбишкваме. Тези плочки ще видим какво може да се използва тя, какво не може и изчезват. Тези бордюри тук ги нареждаме. Ето тук. Майсторе, нали съм ти казал, че аз плочки не лепя? Ние няма да ги лепим, бе. Няма да ги лепим. Само ще изчистиме, за да може жена ми да боядиса кенефа. Или да го ушкури, ние ще го боядисаме в някакъв следващ момент. Та, ето така изглежда всичко. Добре, айде сега ще ви покажа изненадата за следващото видео. Така че се пригответе. Тарам! Лятната ни баня. Но стига толкова, ако ви е интересно, в следващия епизод ще ви покажем повече. Сега ви показвам от тук вече как изглежда. Тук няма никакви железа. От тия железа, между другото, взимахме 180 лева. Да. От тия железца от втория курс. А тези гради са ни за следващия проект, който ще бъде ето там. Там обаче нищо не се вижда за момента. Така че наблюдавайте канала, предстоят много интересни видеа. Сега изчистваме и това нещо тук и ви казваме край на това видео, защото стана много провлачено във времето. Кажи сега, моя бус не събира ли повече железа, отколкото камиончето? Ами да, аз казах в видеото с багера, че камиончето целият материал, който закара, взима 160 лева, а ние взимахме 180 лева само от това. Това не трябва да ти е пред лицето като те снимам. Аз трябва да виждам какво правя. Така, вчера с буса взимахме 180 лева от тези железца, които бяха там. Значи сега, трябва да си купя още един бус. Сега, виж сега, материал, който закарахме с материал, който закарахме с камиончето, беше прекалено изгнил. А това, което закарахме с буса, просто не го писаха за желязо, защото беше навънка 65 градуса и никой не дойде да види какво разтоварихме. Така че може и това да е някакъв фактор. Та, да. Пренареждаме това нещо на бърз кадър, ако телефона не прегрее и отиваме да си вършим другата работа. Сега записваме два финала на две видеа. Извиняваме се, че толкова дълго време нямаше видеа, но такъв е живота. Няма как да го пуснем до половината. Искам да бъде завършено и да знаете какво сме свършили в крайна сметка. Това видео е някакво семпло, тъй че спират да бърборя. Ето го Чико, захващаме се за работа, че става все по-топло и по-топло. Ще свикнем по някоето време. Ох, не знам. Поне ще се намажиме с такова и ще лъжим, че сме ходили на море. С слънцезащитен крем. Аз съм достатъчно изгорял. Добре, ще покажем после. Няма нужда. Айде. От крем. Така, готови сме.
Вече сме вир вода, а предстои още много работа. Така, ето как станаха бордюрите. Ето. Майстора, забрал съм сирезачката, да мога да правим налепа. Ето и тука, как ги е наредил, видяхте, че Миро ги реди тия плочки. Тъй, че ви препоръчвам за плочки да не го викате. Какво? Забрал съм си резачката. Чук имам, ама резачка няма. Еми... ще ползваме моята. Ще си замасва. Така. Та, това са плочките на Мирко. Както казах, не го викайте да ви реди плочки. Не става за тая работа това момче. Печ има. Почва да ми писва. Така че слагам край на това видео. Чао! И приятели, да ви кажа, че този мъчок си търси дом. Както и да ви покажа какво прави моето прекрасно шишенце. Любов моя! Да, но... финални штрихи ли вече? Да изкусоряваме? Да. Време е. За какво? Да изчистим тази площадка. Да се извиним на уважаемите зрители, че миналата седмица не успяхме да качим видеа. Но програмата ни е доста натоварена. Но за сметка на това днес, вторник, ще компенсираме. Денят е 25 юли. Юни. Преди да сложим финала вече, окончателно, искам да благодарим на членовете на канала, които са MC Undertaker, който ни е подкрепил от два различни профила, предполагам. Сандето Цолов, Гита, Иво Иванов, Марио, Фил Йокс 3, Мария Василева, Габика Ганчева, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Кала Такалудов, Сашо Божинов, Мариана Ливия Айви, каналът, който е изтрит, Маринка Рагьозов, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Виктор Георгиев, втори канал, който е изтрит, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Някои от нашите членове ни подкрепят вече 10 месеца, за което искрено благодарим. И ако смятате, че скромната сума от 10 лева я заслужаваме, може да ни подкрепите, като станете и вие член на канала, за да чуете вашето име в този дълъг вече списък. Благодарим ви за подкрепата, за взаимодействията с канала и до петък! Чао!